Само не късайте етикета на роклята и запазете касовата бележка. Личи си, че момичето е простовато. Кой знае от кое село е дошла. Няма никакви обноски. Извинете ме, господин Бастун. Не знам, аз пък си мисля, че до вечера ще ми предложи брак. Тази, за мен е така не много добра дата. На този час, преди една година ми случи нещо много лошо. Казах, че всяка година на тази дата, в този час, ще пия с най-близките си хора. Водят към теб. Браво, бе. Айде, почвай. Почвай, ама аз не мога да се... Добро утро. Тя за прекалили с алкохола. Добре ли спа? Мама, чекам кантиголата. Я гледай, майко. То по супичка сега ще излекува. Това е животоподдържащото. Да, ама няма ти помогне. Ти щом почне и домашното вино. На Васко смятай. Така се напих с нощи, майко. На що се напих? Опитах се да си отдава мъката в алкохола, ама разбрах, че мъката много бе ми плува. Ще ти плува. Пробвай супата, давай цялата изяш. Добро утро. Тя не дига. Тя трънсък не, ама... Много пиян бях. То всички бяхме пияни, то не е там проблема. Така не игра втори път. Аз да седна тук на моето място. Добре, това значи си ми игра втори път. Ще ти кажа. Чак, аз си помислих, че ще предлагаш брак. Добре, аз намерила... мога да си помисля, че тя се получи по това начин. Защото не си патил. Не пати миналия път с бижуто. Намерила някакъв сватбен кетеринг, брошура някаква. Чакай малко, бе. Означава ли, че като ви покана на някакво важно за мен събитие, трябва да е точно предлагане на брак, бе, хора? За какво ще се викне родителите според теб? Бобка, ти така като... Аз после знам с какво ги вик. Твоята потайност е докъде се докараш. Не казай с когато си ме партито, бе. Изненада, ще види ти, ще види ти, то момичето ще работи. Не се бъде. Ами казвай. Вчера ми показва рокли. Трябва ли да на мови изненадам ли какво? Ама не, ама виж момичето какви работи си мисля. И сега какво ще правиш? Не знам какво ще правиш. Миналия път и два ти се извини. Стига, мумуца. Добре, бе, Боби, предложи най-накрая да спре да мрънка това. Добро утро. Окей, ти не държиш на брака, ама държиш на нея. Именно. Защото държа на нея. Маната му от този брак, продължава този брак. Да, ама виж, че е важен за нея. Тя държи само на брак. Ето, нали се същаш? Тя всяко нещо вижда предложение, бе. Вече се чуя да се смея ли, да плача ли. Горката Лили за втори път се видя булка и пак града. Боби, ако наистина й предложи, тя изобщо няма да му повярва. И поне си извини, бе, ако ти си на него място, няма ти е приятно. Кой ще може да закара после Симона до града, бе? Митко. Аз? Кола ли си? С кола съм, с кола. С рейса. Айде, моля ти се после до града Симона. Как няма да я закараме? Изни се тя. Защото ти я свърша. Мисли да го обясни, може по-бавно да го обясниш, ще разбере. Айде, чао. Айде вече тихо, защото искам да ям спокойствие. Много тъпа история. Не смятам, че съм направил нещо лошо, но си представям колко обидно и болно е станало на Лили. Няма как, ще трябва да отида да си извина. Харесва ли ви супата, бе? Абе, стига ми слагам до бе. Муцани, аз целия почервеняк. Ай, взимай от моите. Гледай колко лито ми слага. На Митко толкова люто му сложих в супата, че след малко очите ще му паднат. Като малко деца. Приятел, бе. Дай да дигна. Няма да дигаш за това. Няма да го разсни. Това е тая... Коя е тая? Тази... Коя? Как се казваше, бе? Надето. Да, където са ученичка, нали? Да. Айде. Абе, не искам да се виждам с нея. Виж как ме подърдиха. Що се месиш, бе, Мара? Абе, айде сега... Ама ти си голям всичко да знаеш. Приятел е овджия. Като дойде с пушките ще видиш. Ма то бой и нали знаеш какво не се връща. Два шамара при живота с нея. Аз проблеми не искам. Сърбай с супата. Те вече са те били. Втори път няма те бият. Да, втори път. Поне се възползват. Да, втори път направо ще ме заколят някъде. Като дива свиня ще ме разколят. С такива работи, де. Как са овджи, така ще ме теглят. Аре, на маса с теде.
Надето от сутринта ми звъни. Не знам какво да я кажа. Докато не се изясни с нейния, по-добре да не се виждаме. Тия хора наистина ме плашат. Вечерта беше пълен провал. Роклята се нацапа. Добре, че успях да я изчистя, защото ще съм с 900 лева назад и с отвратителна вечер. Леле, Стела! Как се облякла? Някой ще вземе да помисли за дама, бе. Не, всъщност, объркате. Няма такава възможност. Какво роклята? Я гледай как си издокарал, Стелчо. Къде е рокля, бе? Я? Я се завърти. Чакай. Какво направи, бе, Коко? Какво да съм направил? Какво? Защо? Трябва да я връщам тази рокля. Защо скъса етикета? Коки, не вменявам. Сега как да му обясня, че ако не върна роклята, ако не я вземат, цял месец ще съм на препечени фили. Той е колко с добро чувство. Браво, Коко! Колко пари? Да, бе. Бе, я се обърни малко. Как да я върна? Ето Ти да я върнеш сега. Тя касовата бележка е важна. Браво, Коки, браво, Коки. Ще го зашием това. Това момиче нормално ли е? 900 лева. Че тя една цяла кола е облякла. Ето го, застана. Застана. Фиксо, ако искаш. Касовата бележка Падна. Голяма работа. Вземи. Здравей, Боби. Може ли ще да ви погросне? Не мога да я извикам. Тя не иска да те вижда изобщо. Добре, моля те, накарай поне за малко само да обясня как се е. Защо? Ти непрекъснато й причиняваш болка. Напреди с пръстена, с нощи и това, което се случи. За какво да я викам? Добре, нито си имал намерение да наранявам Лили, нито си имал намерение да ви обиждам вас по някакъв начин. Просто къде да знам, че ще бъде пак криво разбран. Разбери ми ме. Много недоразумения станаха, Боби. На Лиляна родителите много се влият от нейните настроения. Ако тя ме обича, те ме обичат. Ако тя ме мрази, те ме мразят. Пак ти казвам, обичаме достатъчно много. Разбираш ли ме? Разбирам, ама ви знаете ли, тая ваша младеж, не знам, не мога да я разбера. Нищо не ви интересува, не поемате отговорности за нищо. Какво ще Как да разбирам тая любов твоя? Добре, ти да поговорим, моля те. Не мога да я извикам. Не мога да я гледам по цял ден как е разстроена и причиняваш такава болка. Съжалявам много. Добро утро. Добро утро. Как си, бе? Супер. Ти? И аз така. Ябълка. Идеално. Ти какво мислиш да правиш по отношение, Бранко? Каквото и да правя тук нататък, Бранко няма да има отношение с мен повече, така че ще няма никакви значение за мен. Веднъж да простиш е допустимо, но втори път вече е пълна глупост. Аз бях до тук. Категоричен съм. Наистина много държиш на това. Това още държи на теб, всъщност. Ами по нищо не си пролича. Приключих с него. Не знам за какво ми говориш в момента за него. Ние мъжете сме такива, че ние си правим глупости. Ние постоянно сме... Оценяваме нещо, когато го загубим. И много добре го разбирам него, в така се чувства. Да, точно така, той ме загуби. Просто повече няма смисъл да се говори въобще за него. И ми е странно, че точно ти в момента го защитаваш и ми говориш някакви неща. Да, не бяхме най-близки хора. И си представи какво ми е... За да ти кажам тия неща... Значи, какво съм видял аз?
Вчера бях при него в офиса и ми каза, че много те обича. Ние мъжете не сме такива, които си споделяме такива неща като вас, жените. В смисъл, кой коя обича, кой какво е, що. Представи си докъде е стигнал, между другото, за да ми каже тези неща и то на мене. Да, и на мен той ми казваше много неща. Не е въпрос какво казва човек. Въпросът е какво ще направи. И как се отнася с близките си хора. Той се отнесе по ужасен начин и аз приключих с този човек. Той повече не съществува за мен и те моля повече въобще да не ми говориш за него. Добре. Опитах. Въпреки, че знам, че е загубена кауза. И ще не мога да направя повече.